Сигурен съм, че продължаваш да отлагаш. Утре ще отида на тренировка, утре ще започна новия проект и какво ли още не. Но нека да бъдем честни. Този ден почти никога не идва. И да, истината е следната. Успеха идва при тези, които действат сега. А сега е време да се потопим малко по-нататък в това видео. Всеки ден започва с избор. Дали да станеш по-рано или по-късно. И всичките тези малки неща сформират големите пейзажи. Един съвет. Не пренебрегвай малките неща в живота, защото игнорирайки ги имат потенциал да се превърнат в големи проблеми. Нека да вземем Кристиано Роналдо за пример. Той не чака перфектният момент. Независимо дали е 5:30, дали има сняг, дали има болка, той отново се изправя сам срещу себе си и взима решенията, които са го довели до сегашното му положение. Нека да разгледаме и Илон Мъск. Хиляди провалени проекти, но винаги прави това, което трябва. И тук не става въпрос за желание, а става въпрос за характер. И тук идва момента да си зададем един прост въпрос. Как би се държал човекът, в който искам да се превърна? И ако трябва да бъда честен с теб, ще се проваляш и ще грешиш доста. Най-успелите хора са падали хиляди пъти, но силата е в това да се изправиш и да се получиш от грешките си. Провалът е знак, че се движиш, затова продължавай напред. Не спирай и не се отказвай, просто направи следващата стъпка. Създай си свои собствени правила, вместо да чакаш вдъхновение. Например, каквито и задължения да имам днес, ще дам всичко от себе си в тяхното изпълнение. Изпълнението е най-големият фактор, който те отличава от останалите. Идеите са евтини, стойността е в действието. Пиши, планирай, рисувай ако искаш. Не е нужно да си перфектен, просто действай. Успелите хора не са по-различни от мен и теб. И те са хора като нас, но просто действат. Всеки ден, дори и да не им се иска. Действието е ключът към всичко. И когато правиш това, което трябва, истинската награда не е в парите, нито в славата. Крайният резултат е човекът, в който си се превърнал. Истински, дисциплиниран и независим. Надявам се това видео да ти е харесало. Абонирай се и до скоро!